Аз избягах от къщи с него, той избяга от мене с морето. Рибата, морето, мрежите. Това е моята. Ще ви изринато тук от качалки. И теб, Хиндо, и смахнатия ти син, всички ще ви изринат. Ще ме изгоните на куковолято! Ти тях с незаконните хотели нищо не мога да им направиш, ама ако те фанат с тая риба, после трябва аз да те отървам. Всичко тук е него. Аз какво съм сделала? Нищо. Питам се, да. Какво правил тук нататък? Какво чакал от този живот? Разбрали сме с Роймана, всеки си гледа бизнеса и не закача другия. Нещо като бартер. Разбираш ли? Аз съм се разбрал с Роня горе. Аз на другите, той на мене. Държавата ни е такава, ама това не пречи да си мечтаем.